Господи, прости мен грешния. Не мога да се вмъкна вътре. Ама така ужасно мирише на тъмнян, че не се трае. Я кажи добър ден на дядо Поп. Добър ден. Дядо Поп, помогни ми. Дяволът се е вселил в него. Само бели прави, душа не ми остана вече. Нали няма баща, аз сама жена, не мога да се оправя с него. Бъди му баща, отче. В такъв случай бащата сваля колана и възпитава наголо. Аз нямам право. Аз мога само да го изповядам. Ама хубичко ще го изповядам. Ела. Айде, иди. Грешно си ти, чадо. Зла сила се е вселила в душата ти. Както стана с моя внук преди време, тъмните сили го отвлякаха в един кладенец. Къде е този кладенец? Гледай го ти по разлика му с празник. Аз му говоря страхотин, той иска да ги види. Че ако аз знае къде е този кладенец, няма да седа да се спуска в него я. Ей, вразумявай се, момче, докато е време. Иначе нечисти сили и тебе ще отвлекат. Хайде, синко, прочети си молитвата. Олеле! Тъкмо да ви платиш за джама. Оле, не боли! Боли е така лесно, не се гони дявол. Хай, меда с хаймана! Марш, вада! Господи, боже мой, господи! Анатема! Съм в игрите, в поразите, в белите. Аз съм ям неуловим, пибиян непоправим. Някой да види е с мен да си бие, дявол да мери с мен дяволия. Як съм за трима, хитър за двама, по-голям дявол има ли? Няма! Той бил дявол, аз какво съм? Аз съм тюк, а той е фукло. Кой кого ще баламосва? Кой от двама ни е куку? Аз съм Ян, Бибиян, аз от малък съм си палав. Аз съм малък, но съм залък, който ви присяда, знам. Тичайте след мен, кръщете, хулигана вразумете. Аз съм Ян, неуловим, Бибиян, непоправим. Някой навик ли е тук и сега? С мен да се мери дори на шега. Скачам за трима, тичам за двама. По-смел от мене има ли? Няма! Нека ми Ян си бе! Важното е най-накрая! Аз последен да се смея! Той да обере калая! Музиката
Ух, ей! Както казва татко ми Фюфюнко, щастието за един е нещастие за друг. Хопля! Видяхте, видяхте! Каймана с каймана! Сатана! Тройно ще ми го платиш този джам! Кой бе, дядо? Ела, вътре ще ти кажа кой! Ух, дядо! Дядо ни!